Бе разказва, ще бъде тържествено издигнато от кмета на община Елена, инженер Дилян Млъзев. На 6 общини, обединени от символа на Гордия Балкан. От древни времена Стара планина със своите непристъпни върхове, девствени гори и тучни хайдушки поляни играе изключителна роля в националния фолклор, история, книжовно дело, литература и изкуство. Балканът е един от националните символи, едно от сакралните места в България, неразривно свързани с опазването на традициите, държавността и българщината. В мрачните времена на многовековно робство, когато българската държавност е заплашена от изгубване на идентичност и изчезване, историческата и национална памет се съхранява в планинските манастири, в кирийните училища, в първите читалища, скрити в пазвите на Балкана. Тъкмо в тези балкански градчета, чието наследници сме и ние, първи припламват искрите на родолюбието, а по-късно се разгаря и огънят на българските просвещения, свобода и независимост. От тук тръгват вековни легенди и истории. От пазвите на Стара планина, от семействата на горди и свободолюбиви балканчии се раждат просвещенци, будители, дейци на църковното и книжовното дело, войводи, хайдути и революционери, чието имена са записани в златните страници на българската история.
Сега, обръщайки поглед назад към началото, виждаме, че дълбокия замисъл на този празник на духа и красотата е изпълнена. Създадено е едно успешно и пълноценно партньорство между Трявна, Котел, Твърдица, Дряново, Бурково и Елена по културната ос Стара планина. За тези вече 4 десетилетия Балканът пее и разказва се утвърди като уникален фестивален форум в националния културен календар. Той показа, че изкуството може да обединява, да открива нови перспективи, да гради мостове и да създава приятелства. С удовлетвореност можем да заявим, че всяка година изпълнителите, подкрепени безрезервно от общинските екипи, обменят културен опит и добри практики, опознават културно-историческото наследство на градовете партньори, откриват нови хоризонти на съвместна дейност. За 4 десетилетия станахме свидетели на един богат фолклорен репертуар, насладихме се на едни от най-добрите образци и постижения на песенно-танцовото изкуство, съпреживявахме магията на празника, заедно съхранявахме обичаи и традиции, завещани от нашите предци и продължаваме да обогатяваме местните културни календари с нови моменти. В заключение искам да пожелая на всички участници днес много градивна енергия, творческа и емоционална удовлетвореност, добро настроение и един прекрасен слънчев празник, изпълнен с много положителни емоции. На добър час! Благодаря на кмета на община Елена. Уважаеми дами и господа, получени са поздравителни адреси към днешния празник от господин Христо Христов, народен представител в 41-то Народно събрание. От община Златарица, от председателя на Общинския съвет Велико Търново господин Николай Ашиков и от областния управител на област Велико Търново, с чието текст ще ви се познаем, до инженер Дилян Лъзев, кмет на община Елена, до участниците в празника Балканът пее и разказва. Уважаеми господин Лъзев, уважаеми участници, приемете моите най-сърдечни поздравления по случай откриването на празника Балканът пее и разказва и по случай 40 годишния юбилей от възникването на идеята за този фестивал. Празникът Балканът пее и разказва е с десетилетни традиции и се утвърди като едно от най-значимите културни събития в областния културен календар. Приветствам този чудесен творчески форум, на който си дават среща десетки художествени състави и изпълнители на народното, танцово и песенно изкуство от балканските общини. Надявам се днес всички участници да изпитат творческо удовлетворение и много позитивни емоции, а зрителите и ценителите на българския фолклор да се насладят на прекрасни и талантливи изпълнения. Пожелавам ви на добър час и един прекрасен празник, изпълнен с радост и положителна енергия. С уважение, областен управител на област Велико Търново, професор доктор Пенчо Пенчев. Възрожденска Елена е райско кътче и времето е негов съюзник, защото съхранява като в приказка автентични шедьоври на възрожденската архитектура – къщи, църкви, обществени сгради. Имената на Иван Мочилов, Иларион Макариополски, Стоян Михайловски, Петко и Мина Тодорови, поп Сава Катрафилов, Емилиан Станев са записани в златните страници на българската история и култура. Но тези страници продължават да се пишат и днес, защото Елена не е само славно минало. Елена има своите граждани, които творят настояще с модерен облик. А сега на сцената ще се представят домакините с композицията на Мегдана в изпълнение на танцов състав с ръководител Борислав Аврамов и битов хор с ръководител Йорданка Стефанова при Народно читалище на Предък Елена 1863 град Елена, състав за народни танци към Общински детски комплекс с ръководител Светла Петрова и индивидуални изпълнители Мария Николова, Тони Петрова, Сава Матеев, Алис Мехмедова. На добър час на всички участници в днешния